вие също имате принос към речта на омразата. Да не припомням какво сте говорили там. Искате ли да ви кажа подвиквали от първата трибунка? Какво сме подвиквали? Искате ли да ви кажа аз следното нещо? Кажете. 35 години България е убивана и унищожавана. Ние намаляхме с 3 милиона души. И за това нещо има виновници. Тези виновници имат имена. Те трябва да получат своите наказания, справедливи присъди. Когато ние го казваме това нещо, такива журналисти като вас казват, че това е реч на омразата. Не, това не е реч на омразата. Това е казване на истината. Ако на вас не ме прекъсвайте, ако обичате, през цялото време се опитам да се изкажа. Добре, и вие... давайте. Ама наистина имате... Ви прекъсвам за последната минута. Не ви прекъсвам, но наистина времето ви свърши. Да, благодаря, че ме прекъснахте за последния път. Говорим, да. Когато казваш истината, като мен, когато казваш истината, тя е просто истина. Ако някой я харесва, добре. Ако някой не я харесва, добре. Но не може да окачествяваш истината. Тя е просто такава, каквато е. Някои като вас наричат истината реч на омразата. Ние казваме, че това е фактология и искаме справедливост и възмездие за престъпниците. Нищо повече. Благодаря ви за гостуването. Няма да припомням думи като не можа, че доносническа България и така нататък, защото сигурно вие ще обясните, че сте бил провокиран да ги употребите. Да припомням ли един евродепутат, който нарече избирателите на Възраждане шепа нещастни фашисти? Вие сте го наричали други неща. Мисля, че сте се плюли и бутали в парламента. Много ви благодаря, господин Костадинов. Радвам се, че бяхте в студиото. Хора, които бяха наречени по този начин. Да видим какво ще реши Конституционния съд. Не оправдавам нищо, нито едните, нито другите. Не оправдавам никого. Смятам, че това е недопустимо от трибуната на парламента да се говори. Благодаря ви.